Да, да, Димо, чакай, чакай, Димо, и слушай ме само, моля те, как уволнена? Не, няма уволнена, моля те, в никакъв случай, ще бъда перфектна, нека да ме чуят от съвета на борда на директорите, моля те, тази вечер, да, нека да ме слушат тази вечер, обещавам да бъда перфектна, не, няма да давам съвети. Никакви съвети повече. Не, няма да давам съвети. Да, само за храна. Ще говоря само за храна. Рецепти. Подготвила съм много интер... Кое? Да, знам. Веган. Знам, да, мога. Веган рецепта. Разбира се, че знам, да. Сега веднага ще дам в ефир веган рецепта. Да. Да, благодаря ти. Дима, благодаря ти. Слушай ме. Да, да. Чао. Веган. Веган. Веган рецепта. Веган рецепта. Веган рецепта. Ще бъда перфектна. Така. Добре. Здравейте. Добър вечер. Вие сте с предаването Апетит. Вашето любимо кулинарно предаване, в което говорим основно и само за храна. Да, няма да даваме тази вечер съвети, но очаквайте, защото има си предаване за съвети. То се казва Съвети с Кети. В моето предаване с Рита ние ще говорим за храна. Днес съм ви подготвила една веган рецепта. Разбира се, всички знаем какво е веган рецепта. Веган рецептата е за вегани и е за... За веган мъфин. Сега ще ви кажа една чудесна рецепта за веган мъфин. Как да си го направите сами при домашни условия. Взимате първо, знаете ли, вземете една по-очукана купа. Ако вземете една очукана купа, вие ще виждате тази очукана купа и няма да ви се яде толкова. Защото очукана купа. В нея сипваме брашно, може, но не бяло. В никакъв случай бяло. Нека брашното да бъде нещо, лимец, може, ръж, може, някакви трици, ако ви се намират, сложете ги триците, после като добавиме 4-5 лъжички сода, то ще си бухне. Така, добавихте сега тъмничкото брашно. Имайте предвид, че една храна, колкото по-зле изглежда, толкова по-полезна е тя. Затова нека да не ви прави впечатление, че така в началото тъмно брашно, трици. Не, то ще стане вкусно и най-важното полезно, защото е веган. Секси веган мъфин. Нашия веган мъфин добавяме веднага след това и яйца няма да може да сложите, защото те не са веган. Освен ако не вземете яйца от грозни кокошки. Да, яйца от грозни кокошки има, те се продават в биомагазините. Точно до яйцата от щастливи кокошки, обикновено са сложени яйцата от грозни кокошки. Те са малко по-малки, криви яйца. Питайте продавачите, те са много любезни в биомагазините. Къде са яйцата от грозни кокошки? Те ще ви посочат. Даже задължително искате, може ли да видя една снимка на кокошката. И като ви покажа снимката на кокошката, тя винаги грозна, разбира се, вие се ужасявате и взимате една кора яйца, но използвате само 3 до 4 яйца. Ако се опитате да разбъркате, ще видите, че гледавко идва, трябва течност, но мляко не може, млякото няма как да бъде веган, може вода. От чешмата. Чешмяна вода, тя е полезна, но има стара българска, това е древна българска веган традиция, в която когато сипвате вода, при самото сипване можете да наричате водата. Тя тече, вие се доближавате до чучура и казвате: ти си мляко. Ти си краве мляко. Ти си гъсто маслено краве мляко. Колкото по-често го повтаряте, толкова повече се повишава маслеността на водата. При изсипването вече виждате, че така доста хубаво се меси. Добре става тестото. Нека да ви предупредя, че за любителите на френската кухня, която изисква трите правила, нали знаете, масло, масло и масло, няма как да добавите масло.
Това е веган рецепта. Освен на хомеопатичен принцип. Да, има хомеопатичен принцип на добавяне на маслото. Самото масло го отделяте в страни от купата, от чуканата купа, отваряте пакетчето масло и те ароматните молекули си се смесват. И след това вече започвате упорито да месите. Коя сте вие?